Всяка година 17 милиона души в света умират от сърдечни заболявания. По данни на Дружеството на кардиолозите, 80% от пациентите с хронични заболявания у нас умират от инфаркт или инсулт. Ето защо в Деня на сърцето в цялата страна бяха организирани пунктове за безплатно измерване на кръвното налягане и холестерола. Много бяха желащите да се възползват от възможността в неделния ден да проверят кръвното си налягане, холестерол и индекс на телесната си маса. Събрах група от 50 човека и ги доведах тук, които искат да си видят как е техното състояние, техното здраве. Основният апел, който Дружеството на кардиолозите отправя, е, че сърдечно-съдовите заболявания са предотвратими. Резултатите обаче само потвърдиха лошата статистика. Холестерола се движи така в рамките на препоръките да бъде под 5 за здрави пациенти. С кръвното обаче нещата не стоят така и повечето от тях, въпреки че пият някакви медикаменти, все още са с кръвно налягане над 140/90. В тези случаи консултацията с кардиолог е задължителна, макар и малко имаше и хора с отлични резултати. Показанията са 123 на 64. Всичко е нормално и аз се радвам по този повод. Бягвате ли мазни храни? Храните ли се здравословно? Спортувате ли? Да се храня здравословно, правя гимнастика, доколкото имам време и възможности. Редовното измерване на кръвното налягане и нивата на холестерола, поддържането на 20 минути физическа активност дневно, контролът на теглото и избягването на тютюнопушенето значително подобряват шансовете за по-дълъг и по-добър живот.